Здравей! Ако гледаш това видео, то най-вероятно вече си ученик в Академия БГ или пък все още се чудиш дали да се запишеш. Време е да ти покажа колко лесно се провеждат уроците при нас. Първата стъпка е да влезнеш във вече създадения си профил. Тук ще откриеш всички курсове, за които си се записал. Отваряш този, за който имаш уговорен ден и час с конкретния учител. Ето тук ще ти се появи това прозорче, което отброява колко дни, часове, минути и секунди остават до началото на твоя урок. Виждаш датата и часа за урока и забележи, че има и парола, която ще ни трябва след мъничко. Затова натискаме бутона до нея, за да я копираме. Провеждаме уроците си чрез Zoom, но не е нужно да си регистриран в Zoom, за да можеш да го използваш. Хубаво е да се включваш в срещата 5 минути преди уречения час. А за да се включиш, просто трябва да натиснеш големия бутон "Продължете към срещата". Тук можеш да избереш дали да използваш Zoom през браузъра или през приложението. Ако нямаш регистрация в Zoom, избери браузъра. Сега е време да въведеш паролата, която копира преди малко, и да напишеш името си. След това натискаш синия бутон Join. И си готов. Само изчакваме учителят да ни допусне. Пусни микрофона си, поздрави учителя и учението може да започне. Не е задължително да пускаш камерата, ти сам си преценяваш, а нашите учители пускат камерите си и споделят екран. Благодаря ти, че изгледа това видео. Надявам се да е било полезно. Пожелавам ти приятно учене в платформата и запомни, при възникнали проблеми и въпроси, винаги можеш да ни потърсиш по телефона или на имейл.